Пламен Андонов направи един много хубаво шоу за озлобените нокойнари и това са хора, които им се плаща за това да проподават текущата финансова система. Няма как цял живот да си взема пари или ако сега си правиш кариера и продължаваш и искаш да работиш, това да ти плащат, да образуваш хората, че трябва да постоянно да инвестират като нормални и като психари, постоянно да търсят дивидендни компании, бездивидендни компании, да търсят в какво да си инвестират парите, а всичката тая лудница трябва да просто да спре. Но по-големият проблем с шиткоинерите, сега ще обясня защо. Нароиха се супер много лайнкоин канали и шиткоинери, които пропагандират лайнокономислието. Това е защото това са тарикати, които желаят да изкарат пари на гърба на другите хора. Да получават някакви бонуси от самите собственици на пирамиди, които в крайна сметка лъжат от крайния потребител, от някакви млади момчета, които виждат безперспективността да изкарат някакви пари по-сериозни и искат търсят бързи печалби и въз основа на тяхния гръб и на тяхната алчност те желаят да изкарат някакви пари. Това абсолютно не създава никаква стойност нито за обществото, нито за тях. Дори когато те ако случайно изкарат пари от някакъв шиткоин, лайнкоин проект, това са за пари, които ще им погубят живота. Защото те ще тръгнат да търсят следващата пирамида, следващото голямо избухване и всъщност целият живот е една низ от глупост и низ от нещастие. Така че шиткоин мисленето е брутално погубващо. И нещо да кажа изключително важно. Няма как с технически анализ да правиш на шиткоин проект. Това е, който ви показва технически анализ на шиткоин проект. Това е толкова прост човек, толкова прост, че въобще вече ако го слушаш ти си прост на квадрат. Технически анализ може да се направи само единствено на активи с много сериозен фундамент. Активи без фундамент и без технически анализ, ти се едно си ходиш на някаква врачка да ти бай и да ти хвърля на боб и да ти гледа на кафе. Това вече си толкова прост, че просто няма на къде повече. Разбираш, смисъл да се удари от дъното на дъната. Ако въобще гледаш технически анализ на шиткоин, на лайнкоин канали, такива, които нямат никакъв фундамент. Значи първо си правиш фундаменталния анализ. Ако фундаменталният анализ ти е солиден, тогава може въобще да гледаш за технически анализ. Технически анализ не се прави на нещо, което е лайно.